Пътуването във времето е много интересна тема, която вълнува както обикновените хора, така и видни учени от цял свят. Ако приемем, че пътуването във времето съществува, тогава тази тема започва да добавя нови цветове, защото някои хора през годините са твърдели и все още твърдят какво са успели в бъдещето или миналото. Често те разказват различни събития, които са преживели, а също така споделят и подробности за исторически факти от миналото. Какво казва човекът, пристигнал от 2048 година, как един от пътешествениците е заседнал във времето и защо трябва да се страхуваме от изригването на вулканите с Вася и Хани Инфая. И днес в това видео ще ви споделя 9 пътешественици във времето и също така ще разгледаме техните предсказания. Жена, пътуваща във времето от правителството на САЩ. Жена на име Мона е споделила, че идва от 2100 година, в която правителството на САЩ я наема да извършва пътуване във времето. Тя е споделила, че е посетила 2050 година и 2080 година, но не е обяснила защо. Мона е живела в подземна общност, където според нейните думи всички са се грижили един за друг. Също така, според думите на Мона, парите са били изключени в тази общност. Мона говори и за това, че летящите автомобили в бъдеще ще се използват само в Европа. В САЩ хората все още карат обикновени автомобили, които ще се захранват от токи от слънчеви панели. Тя не е споделила кой ще бъде президент на САЩ през 2100 година. Това, което е споделила, е, че той ще е на 65 години. Много мил и въпреки, че няма да е най-добрият президент, той все пак ще разреши кризата в Азия и ще установи мир на Земята. Пътешественик от 2365 година. Друг мистериозен пътешественик е споделил в интервю, че е бил нает от британското правителство да пътува във времето. Той е съобщил, че е живял 6 дни в неизвестен град на бъдещето през 2365 година. Има спомени, че е бил на върха на небостъргач, откъдето е успял да разгледа непознатият град, както и да види транспорта на бъдещето, самолети, летящи автобуси и автомобили. Мъжът също е споделил, че в бъдеще хората на Земята ще живеят рамо до рамо с други цивилизации. Според думите на британеца са му били предложени 200 000 евро за такава работа, на който той, разбира се е съгласил. Британецът е споделил, че правителството точно не знае как протича процесът на временните прескачания и затова в процеса на предвижване могат да възникнат неочаквани странности. Единственото, в което властите са сигурни, е самата възможност за извършване на такива прескачания. Затова според думите на пътешественика във времето, те се извършват изключително тайно в момента. Храна от 2200 година. Друга странна история от мъж пътува в бъдещето на име Дейвис, който се е върнал и дори е донесъл със себе си храна от 2200 година. Той е споделил, че това е така наречената храна на хапчета. Тя се издава на хора от правителството и им позволява да живеят повече от 200 години. Тези хапчета могат да се вземат всеки месец. Като едно такова хапче е достатъчно, за да осигури на организма всичко необходимо за цяла седмица. Според думите на Дейвис, хранителните хапчета се раздават безплатно и това е решило наболелия проблем с глада и замърсяване на нашата планета с пластмаса. Според думите на Дейвис, това ще се превърне в комерциална услуга, като пътуването със самолет днес, но само богатите ще могат да си го позволят. Според него машината на времето ще изглежда като кръг, преминавайки през който човек да попадне в друго измерение. Освен това, хората ще се научат да живеят на други планети. Човек от бъдещето минава тест на полиграф. Един младеж, който се е обявил за пътешественик във времето, твърди, че дори не е дошъл от Земята, а от друга планета. Пътешественикът Джеймс Оливър, според неговите думи, е пристигнал от 6491 година. И въпреки, че е известно, че полиграфът лесно може да се заблуди, ако отговаряте уклончиво, Оливър, разказвайки своята история, е успял да премине всички тестове на полиграфа. Според думите на Оливър, неговата машина на времето е счупена, така че той е заседнал в 2018 година и трябва да остане тук за сега. По професия Джеймс е футуристичен археолог. Той пътува до различни периоди, за да изучава и събира различни артефакти. Според думите на Джеймс, човечеството трябва да бъде подготвено за най-голямото природно бедствие и трябва да обърне специално внимание на Йелоустонската калдера. Той е твърдял, че човечеството го чака изригването на супервулкан, чието остие е с размери 55 на 72 км. Новата катастрофа не само ще нанесе чудовищен удар на щатите, но и ще доведе до това, че огромно количество пепел ще бъде изхвърлено в атмосферата. Това ще предизвика глобален транспортен колапс, както и дълга и сурова зима, тъй като слънчевата светлина не може да проникне през гъстата черна мъгла. Джеймс е споделил, че ще отнеме поне 5 години, за да изчезнат последиците от изригването. През цялото това време територията на Съединените щати ще е изцяло безплодна. Ще е изцяло невъзможно да се занимава с земеделие. Джеймс говори и за това, че на Земята в резултат от глобално затопляне ще стане много по-топло, а в бъдеще светът ще се управлява от обединено правителство. Въпреки, че всяка държава ще има лидер и дори независимо вътрешно управление. Освен това, пътешественикът във времето говори за факта, че в бъдеще устройства, надарени с изкуствен интелект, ще се използват навсякъде. Само времето ще покаже дали неговите прогнози ще се окажат истински.
Снимка от 6000-та година. Още едно видео, публикувано в YouTube, е показало запис на разговор с млад мъж, чието лице е замъглено, а гласът му умишлено е променен. Той е споделил, че може да пътува във времето, както и за познанията си в тайните технологии. Мъжът е споделил, че е част от тайна група, която е започнала да пътува в бъдещето през 90-те години. Той също така говори за промените на Земята през 6000-та година, а също така показва снимка, която сякаш е направена от бъдещето. Въпреки това трябва да се отбележи, че тази снимка е толкова размазана и неясна, че по-скоро прилича на детска рисунка с акварелни бои. Пътешественикът е обяснил размазването на снимката с факта, че в самият процес на пътуване във времето снимките често се изкривяват, а също така е споделил, че в бъдеще нашата планета ще бъде управлявана от изкуствен свръхинтелект. Освен това, пътешественикът е споделил, че в бъдеще населението на света ще се е съкратило в много пъти, но това ще реши друг проблем – пренаселването на света. И накрая на разговора този човек е подчертал, че пътуването във времето ще стане нещо обичайно към 2029 година. Жена от 3800 година показва снимки от бъдещето. Нека да ви споделя за още една жена, която е предоставила снимка от бъдещето. Според нейните думи тя е живяла в Албания и знае за тайни технологии, които позволяват пътуване във времето. Според думите на Бела, един ден тя се е срещнала с белоруски физик на име Александър Козлов и според думите на Бела, този човек е успял да създаде машина на времето. Бела е споделила, че той е изпратил с машина до 3800 година, където е успял да направи снимка на бъдещия свят. Бела е споделила как е работила машината на Козлов и че когато се озовала в бъдещето е видяла около себе си разрушени къщи и счупена техника. В бъдеще според нейните думи хората са били унищожавани от машини с изкуствен интелект. Тя е споделила, че дори е успяла да се срещне с една от тях. На снимката може да видите момиче, стоящо на фона на някои футуристични сгради и светлини в далечината. Снимката между другото естествено не е ясна, което ни кара да се замислим дали тази история е реална. Човек от 2118 година. Друг пътешественик във времето е споделил, че е живял спокойно в наше време, докато агентите на ЦРУ не са дошли да му съобщят, че се нуждаят от помощта му, за да изпълнят една от тайните си мисии. Човек на име Александър Смит е бил изпратен 100 години напред в бъдещето, след което се е събудил в болница. Самият човек е споделил следното: посетих 2118 година, като част от тайната мисия на ЦРУ. Доколкото ми е известно, това е било първият път, когато пътуването във времето е било успешно завършено. Бях изпратен в бъдещето, след това се върнах в миналото. И всичко това се случи през 1981 година. Смит е решил да сподели със света информация за пътуването и факта, че правителствата на всички държави отдавна знаят за възможността за пътуване във времето, но го крият от гражданите, понеже се страхуват, че те няма да понесат самата реализация на тази възможност. По думите му, Великобритания и Гърция и много други големи държави вече имат такива машини. Той е споделил, че в бъдеще човечеството ще работи в тясно сътрудничество с роботи. Според мен това вече е по-скоро истина, отколкото история за пътуване във времето, но да видим какво ни очаква в бъдеще. Заседнал пътешественик. През 2003 година програмистът Дейв Хил получава много имейли, които са маркирани като спам. Адресат на съобщенията е бил човек на име Боб Уайт, който е твърдял, че е пътешественик във времето, заседнал в 2003 година. В съобщението си Боб е помолил да му помогнат за създаването на кондензатор за преобразуване на времето в голям модул с генератор, който е с асинхронен двигател. Вероятно Боб се е нуждал от това оборудване, за да създаде нова машина на времето. Както се е оказало, не само Дейв е получил такъв имейл, но и много други хора от щатите. Тези хора, които са се съгласили да помогнат на Боб да намерят необходимите предмети, им е била предложена награда от $5000. Дейв е решил да помогне на пътешественика и както можем да научим от някои източници, Дейв дори е изпратил на Боб стар мотор, който е можел да служи като генератор за машина на времето. До последно Дейв си е мислил, че това е шега и че Боб ще му отговори шеговито, но вместо това пътешественикът във времето е благодарил на Дейв за предоставеното оборудване. Когато тази история е станала вирусна, се е установило, че истинското име на Боб Уайт всъщност е Робърт Тодина, 20-годишно момче, който както се е оказало е искал да пътува в бъдещето, но поради недостиг на финанси и средства не е успял да се изработи машина на времето. Както самият Робърт е твърдял, той наистина е изпратил няколко стотин подобни писма, надявайки се да получи помощ от хората. Трудно е да се каже колко писма е изпратил самият Робърт и кой всъщност е бил той, но неговото писмо определено влиза в списъка като най-необичайните и оригинални писма, пращани някога в интернет. Мъж от 2048 година е предупредил за извънземно нашествие. Човек на име Брайан Джонсън от Уайоминг, САЩ
е споделил, че се е върнал от бъдещето, за да ни предупреди за извънземно нашествие, което ще се случи в близко бъдеще. Мъжът обаче е арестуван. Според думите на полицията, мъжът е задържан в началото на октомври 2017 година в много лошо алкохолно състояние. Джонсън е твърдял, че е успял да се върне от 2048 година, за да предупреди хората за атака от извънземни. Той е настоявал всички жители на града незабавно да напуснат домовете си и да се спасят, а също така е поискал да му се даде възможност да разговаря с кмета на града и дори с президента. Според Джонсън той е успял да се върне обратно с помощта на същите извънземни, които са го опоили. Впоследствие медицинските изследвания и показанията на офицерите са потвърдили, че мъжът е бил много пиян. Дали да вярвате на тези истории или не, всеки решава сам за себе си, но те наистина са били разказани от реални хора. Само единствено времето ще ни покаже колко от тях ще се окажат реални. Това беше всичко за днес, приятели. Аз съм Айхан Инфая. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте да го харесате, коментирате и споделите в социалните мрежи. По този начин помагайте на мен и на моят канал да расте и да се развива. Очаквайте скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!